Моля, не сте ли дежурни? Вашия клас дежурен ли? Не, и бяхме се стъпнили. Да. Аз го записвам това не случайно. Оказва се, че има хора, които им е много интересно какви неща се говори в часовете по философия. Или в интернет, като го кача клипчето. Тук само гласа се записва. Там картина, ако някой иска да иде да стои да го снима него за кръста. Така, Е-клас, вашия, има някакви резултати от точкова система. Днеска завършваме, не? Да. Така, каква е темата? За истина. Кой съм аз? Кой съм аз? Кой съм аз? Да. Вие сте писали по нея, така? Да. Вижте, тялото, нали имахме тема за тялото? Да, тя беше предпочва. Така, до тялото ще бъде това. Кой съм аз е за друга. Ако изкарате от цик. А не сте слуша? Ако сте се подготвили, така ще ви слушам. Може да ги сложим точки, като ми стави. Нищо. Ако сте кога ще бъде клуба тази седмица? Клуба всеки вторник, той мина. Вчера беше. Нали знаете, че в клуба може да печелиш точки? Да. Сега другата седмица, във вторник, в 1 часа, ще бъде така тема на вярата като човешка потребност. Философия на религията. Примерно, така ще бъде. Аз съм се писал да изнеса така за 15-20 минути нещо по темата. И след това ще го обсъждаме заедно. Наистина ли всеки човек има ли потребност от вяра и така нататък? И какво му дава вярата и какви възможни... Какво си заслужава да вярва човек, нали? Има всякакви хора, всякакви вери. Така. Кой номер? 16. Три точки до този момент. Хайде сега ще ви слушам всички, които сте мислили. Изводи някакви, ако сте си направили, нещо важно, ако сте открили. Сега имате право по всички теми от този цикъл, нали? Там за битието, за истината, за свободата, за живота имахме. Което сте го чели вече, нали, за свободата или нещо друго, да не го повтаряте, нали? Само по пропуснати теми от предишните, може някой да се скаже. Кой иска? Аз съм за истината. Да, вижте. Значи, тъй като истината е не същата нощта, тя е иллюзия. Тази иллюзия може да стигне своя страх и да стане. Да стигне своя кръг. Да стане съвършена истина. Това е, например, на едно представление, когато един актьор, мъж трябва да бъде в ролята на някаква женска роля, за нас по-достоверно е случай, че той е жена. И това е пример. Ние съзнателно не творим иллюзии на всяка от тях, която сътворяваме и започва свой собствен живот, който може цял човешки живот да живее, а може само на друга част. Така съм. Добре. Някой друг свой такива, целият цикъл от битието, живота, свободата, истината, някакви важни неща, които сега, едва сега може да сте ги открили. Това може да въобще не правя. Всички теми, които сега до сега сме обсъждали, ви определят цялата ценност на живота на човек. Свобода и истина. Ние не можахме много да ги обсъдиме, нали? Мъчихме се да обсъждаме, ама не се получава. За битието, примерно, съвсем незадоволително беше. Така е моето впечатление. Заистина, тази свобода се получи. Не, вече да се обхвана. Свободата беше така.
То беше два пъти, защото два часа. То тия часове са до някъде поне малко някои хора да се заразят така с желание да, да мислят по-сериозно върху тия проблеми. Това са човешки проблеми. Философските са, проблеми са човешки. Аз затова записвам само да ви кажа, един ученик, млад човек, влиза в моя блок от Монтана. Да, мисля от Монтана, или Враца там някъде. 10-ти клас. Като слушал такива записи, какво обсъждаме тук, ли харесало му и писал долу такъв коментар. И сега може да ви прозвучи... Да. Може да ви прозвучи нали, всякак, нали, грозно даже, но той писал така, това е истина. Писал, ех, да имахме и ние такъв преподавател в философия, защото там ги карал, аз след това, да повтарят от учебника, каквото са. Аз като прочетох това, пък му писах отдолу мой коментар, ех, да имах пък аз такива ученици като теб. Защото той наистина се интересува много това. И сега с него се договорихме, има един тук от Пловдив. Не знам дали сте я виждали, идва сряда, едно момче тук, когато вие се излизате, да. Един чак. Точно той иска да учи философия, идва тук, разговаряме. Даже... Да. С него решихме и ето това от Монтана, тримата, в скайпа, писмено, че водиме философски беседи и след това ще ги публикуваме. По всякакви въпроси. Ви ми се струва, че ще бъде интересно това. Те се просто така се интересуват. А пак тия, дето учат философия, като видят, ето млади хора като вас, как виждат нещата, те на вас по-добре могат да повлияят. Защото аз съм от друго поколение, аз не мога да ви повлияя така, както един от вас, сред вас, ако се намерят такива философстващи индивиди, те могат по-силно да ви повлияят. Така, кой сега иска? Шест. Да, заповядайте. Да. Значи, напоследък говорим повече за революцията в държавата, а по-скоро за революцията насочена вътре към самите нас, другите ни, начин на живот, това, което вярваме и за което се борим. И за да постигнем целите си, трябва да си зададем един въпрос, а именно, кой съм аз? Ако си отговорите на въпроса, какво бихте направили при съдържите на вашата представа с изпратената реалност? Ти си отговорите на въпроса, кой съм аз? Моя мнение ще струва с две възможности. Едната е да се борите с явна конструктивност, другата е да се адаптирате, а има и трета да се откажете от тя, отпада поради причината, че вероятно имате близки, които разчитат на вас. Собственото познаване и чудо в успеха. Така. Някой, ако иска да реагира на казаното от него, да кратък така коментар, нещо да направи, това, което чухте. Аз днес чух от едни ученици, че като ми читат такива изводи, май хитруват и взимат от Google някакви такива текстове, случайно попаднали. Трябва да се чужди мисли, не бива да представя човек, не ви обвинявам, нали? Само на... Как го написах това? За да се преборим с днешния живот, трябва да разберем себе си и защо не трябва да се откажем от това да се борим с живота днес, защото има хора, които мислят за нас и които не бих искали да се предадем към това нещо. Да се откажем само защото е трудно. По-добре да разберем себе си и да разберем начина, по който да се преборим и да го направим. Така. Сега ме убедихте и ми звучи вече това, че са ваши такива собствени мисли. Друг някой, ако иска. Едно момиче днес от 11-ти клас, нали, за свободата, мълчала дълго време, слушала, нали, преситила се от такива общи приказки за свободата. Ядосала се, седнала, написала едно много хубаво есе за свободата. Страхотно есе, обаче и неудобно да го прочете. Казва, те ще ми се смеят. Даде ми го на мен, аз го прочетох още от първите изречения си, личи, че е, нали, сериозно. Има какво да каже и го казва, много силни думи намерила. Общи приказки, банални приказки няма. Отседна идва от душата, така в сърцето. И аз я помолих да го малко така, да го подсили и ще излезе пак в философското списание. Това е нейният текст. И поставих 5 точки, затова ви исках да ви кажа. Може и повече от 3, стига нещо изключително да си направя.
изключителни постижения. Така, кой иска сега да говори? Да. Да. Това за кой съм аз? Кой съм аз? Това е въпросът, чийто отговор човек търси през целия си живот. Всеки трябва да... Всеки притежава индивидуалност и трябва да стреми да не я загуби. Много трудно човек да даде преценка за себе си. Тази преценка главно се изгражда от мнението, което самия човек има за себе си, от мнението, което другите имат за него и от това, което всъщност той иска да бъде. Всеки трябва да се приеме такъв какъвто е, да бъде доволен от това, което е, каквото прави и да не се интересува от мнението на другите. И трябва да вярва в него, това, което е постигнал, да бъде доволен от него. Някой иска да го пита нещо. Вие на такъв един въпрос, познаваме себе си, какво ще отговорите? Еми, до някакъв смисъл толкова не познал, но съм доволен от това, което съм и това, което правя. Така съзнавате ли си някакви свои сериозни недостатъци? Или се идеализирате и си мислите за... Дали не за съвършен? Не, не. Имам някои недостатъци, но не съм идеален. Така. Хубаво е човек да се пита и за това, дали има слабости и недостатъци, и кусури. А как може да ги открие? Така... В определени ситуации. То... Много е важно и другите как го възприемат. Да. Повечето хора си мислят, че са безгрешни и са... нямат никакви недостатъци от нея. Но може би има друг тип хора, пък, които особено са чувствителни към слабостите си, нали? Не се възвеличават. Човек открива в себе си и комуникира други. Той може да сам не си мисли, че си да такъв това не си бил. Живее и всъщност там е и другата тема за мъжата, защото си съм злобен. Там е вече не е свободен, защото е затворен. Живее така с някаква илюзия за себе си. Илюзия, нали? Много пълно е с съзнанието ни гъмжи от илюзии. Всякакви. Тази е за самия себе си илюзията много вредна. Истината за себе си трябва човек да се мъчи да постигне. Илюзиите са приятни така, нали? Приспиват те, не? Обаче истината може да е неприятна, но пък искате да четете. Кой съм аз? Това е мъчителен и безкрайен процес. Всяко предизвикателство научаваме за себе си нови неща. Някои от тях ни харесват, други не. С някои се примиряваме или свикваме. Друга ми искаме да променим. Много е трудно човек да бъде максимално себе си. Понякога желанията на човек са противоречиви и отричащи се. Ако човек се води по тях, няма да има свое лице и живота му ще бъде хаотичен, безцелен и празен. В крайна сметка в човек се борят две неща. Едното е от към доброто, градивното, а другото е от към личните прищявки и егоизм. Добре. Друг иска ли? Значи темата е кой съм аз. Пък може и предишни теми там, които, който не се е изказвал, ето сега възможност да спечели още точки и да се повиши оценката. Имате предвид, че една точка играе решаваща роля. Ако имаш 6, седмата вече ти правим петица, а 6 са 4. Ето това е цяло да имате така стремеж към по-високо ниво. Моля? Да. Днеска завършваме, да. Всеки се ориентира, ако не му стигат, ето сега може да изкарва още. Но ние не знаем колко точки има. Кой е на да? 6. 6 има доста точки. Предостатъчно. А друг интересува ли се? 22 има... Има ли май наказателна една? 3-4 има до момента. Точно. Ма тя е ликвидирана. Тя вече сте поправили нея. Тя се изгаря наказателната с положително. И аз имах мои си добре. 24. Да. Така. И сега ще ви пиша още точки. Друг иска ли да се изкаже? Защото внимайте, особено ако никаква нямате, или две, или една. Значи... След малко ще има тук двойка. Това, което няма. Поне три. Днеска ли ще ги нанесе? Днеска. Те, дето ги няма. Аз ще направя още ли цикъл, господин? Или това ще е? Ще има още един цикъл. Ще има ли време, може да не е това?
да имат случай на около и да зададете някакъв въпрос, някакъв проблем, някакъв казус. И всеки който, който мисли, който иска да се намести, така да кажа. А вие що не го намерите, ето в помагалото има стотици въпроси по всяка тема. И се поровете, който се порови, сам може да предложи тук някакъв въпрос, проблем. Те сега по-достъпно за всички. Ма това ще станат. Аз даже смятам от още малко, тук виждате, накрая има няколко от две-три теми такива, но в един момент вие може да предлагате темите. Защото ако сте усвоили някакви такива умения да философствате, да търсите истината по философия, значи вие сега може да си изнамерите да си формулирате теми, които ви интересуват. Не аз да предлагам тема, а вие да предложите. Е, това ще го направим много скоро. Другия път може би. Защото има много теми, които няма ги никакъв учебник. Така. Казвайте се. 24. 24. Три точки. Виждате. Също. Три точки. Само 22. 22. Три точки. Кой друг? 16. Също. И които се изказаха днес, кой друг се изказа? Е там каза нещо. Аз? Да. Малко по философията. 11-ти. Една точка. Така. Някой друг, ако иска нещо допълнение, така да. Имаме още време. Съгласни сте тази мисъл на Аристотел, ето Аристотел, най-трудно е да познаеш самия себе си. Ето това го е преди 2500 години писал така, той е най-трудно е да познаеш самия себе си. А пък вижте, нали Сократ, познай самия себе си, това му е девиз. Но то не го измислил това Сократ. Всички гърци, нали, там имат в Делфи едно светилище така. Това е общогръцко светилище, най-важното място. Там стои оракула. Имало храм и отгоре ето тия думи написани. Познай самия себе си. Сократ много ги харесва тия думи. Съгласни ли сте, че най-трудно е да проведе? Да. Та квантова физика, висша математика и прочее са нищо в сравнение с познанието на самия себе си. Да, защото човек е загадка, както за себе си да откриеш за какво се съществува. Така и за другите. Другите могат да мислят за тебе, че си. Всякакъв, но тип душата си може да си съвсем различен и трябва да откриеш най-доброто. Ние самите за себе си сме най-голяма загадка. Да, по мен. Някои може да се издържат грешни. Какво? Други хора някои се издържат грешни представи. Много трудно пък. Представя себе си. Да опознаеш друг човек, а себе си, ако не познаеш нещата. Как? Познаеш човек и цял живот. Да, сега. Да се познава. Защото много вътрешните въпроси, които си задаваш, така да хората са казали, че един човек за себе си може да е най-добрия приятел, но не е някой не си прави. Ако не познаеш себе си, дори в най-тежка ситуация, няма как да се измъкнеш от проблемите, които си изчезнал. Да осъзнаваш. Ще е различни интереси на себе си, различни неща от които. Не казваме, че да познаеш себе си, трябва да комуникираш с другите. Това малко от малко ти влияе и ти покрива истинската същност. И точно това трябва да напрегнеш. Така, може би прекъснаха нещо. Не, това е чак така, че да познаеш себе си и всички тези препятствия, които се случват в живота, едно по едно, точно това така да. Всяка е изминала случка, всяко нещо, което става, така да зададеш някакъв въпрос и откриваш нещо и нещо. Все се намира нещо ново. Така. Но от какво се обуславя тази изключителна трудност на самопознанието? Не има много причини, обаче може би една от тях е, че много човек непрекъснато се мени. Той може да бъде всяка. Той самия не. Имате ли гаранция, че в дадена нова необичайна ситуация, как ще постъпите? Може ли някой да каже? Как? Сигурност можеш ли да имаш? Примерно, ако те удари някой,
как ще реагираш? Можеш ли да си сигурен? Не. Да. Значи трябва да избереш. Защото това процедура е да се удари някой. В смисъл, два различни пъти, по един път може да постъпиш точно по един начин. Точно по правилния начин. Първи път може да го слушаш, втория може и без нищо. Емоция да има. Значи ето в тия спонтанни реакции, нали, най-неочаквано, в един момент ти идва нещо и не можеш да се възпресиш, нали, пък можеш да съжаляваш след това. Значи, това си много това, че това ще може да си изнервен нещо. Да. Това е различно. Точно си сме хора, си да е реагирал от комунтара за 3 минута, да се крикам, защото не си казвам. Добре, тази мисъл на Христос. Ако те ударят по едната буда, дай другата. Ето тази мисъл, как я възприемам? Не е ли глупост това? Ударите от едната страна, обърни и другата. Христос тето каза. Може би не, защото искате да кажа, че чрез сила, чрез глупост, мога да получи победата. Просто няма значение какво ще направи, че са негови отсъди. Да. Това е за тълкува, ако взема, ако трябва да тълкува, да взема различен начин. Трябва да се получи много. Това да. Моралната година може да тежи много по-различно от някои свидания. Как каза тази мисъл, защото цялото правоцелно християнство е точно за това, за ти се бориш за смирение и за слава. Ти си злобен и си такъв. Има някакво място за да те повярваш. Просто това е цялото нещо. Да си добър, да не мислиш на врага ти може да бъде точно това, на врага си да е така. Да, да. Стария завет има такова, око за око, зъб за зъб. Зъб. Ти щупат зъба и ти щупи зъба. Ето Христос говори, нали, тълкува нещата по друг начин, нали, и донася някаква нова истина. Целта е как да се спре злото, веригата на злото. Нали? Обаче да види, че от друга страна човека не се предава колкото и да го сега да говори, но това просто да виж как някой продължава да си един, да мислиш, че какво ще му правиш, а просто не продължава всичко. И ти факто, ако един човек успява, както първо Христос казва, да една буза да даде другата, по този начин показва как може да превъзмогни с това, което не се ще без да си да използваш неговите начини. Да. Като отриш на себе си. Един такъв злодей, опорочен човек, зъл, лош човек, може ли да възприеме, как ще реагира, когато се случи това? Удряте и ти казваш, удари ме пак. От тук. Ще удари. Няма да се удари. Няма да. Ще удари ли пак? Да. Той ще се обърка. Се обърка, да. Ще обърка. Се обърка. Зависи. Се обърка. Той не може да го проумее как така, нали? Той очаква и той да бъде ударен, но изведнъж съвсем обратно. Това е един вид унижение. Защото един човек, който се е подложил, да. Нали, казах ти, ако примерно някой го удари, ти какво ще направиш? Ми много зависи от възпитанието, как сте възпитали. Не само това. Защо не е да не е само това? Нищо, защото в определен момент. Ако този човек сме се опорил, дали това е различна ситуация? Мога да кажеш, приема най-ли кара, дари ме, споговори мал-бал, мой... Да му отвърнеш, да му изпрати, че нищо кажа. Ама това е човек за висения смисъл, да си е доста. Ето, да се сега да завършим. Вие, които се изказахте допълнително, покажете си номерата. Девети номер. Така, две точки. Аз съм 13. Две точки. Колко е ночи? Той, не знам, забелязахте, нали, доста добре да се изяви там. Вие казахте ли номер? 12. Така, друг някой тук? Вие? Седми. Така. Друг някой да се изказва? Ето той се изказва. Втори ли беше? Кой беше? Шести. Да, имате. Ми сега да пишеме вече. Първи няма никакви точки. Значи има слаб. Втори има много. Втори има 6. Трети има 3 точки. Тук ли?
3 точки 3. Моля? Аз ви обясня защо. Да, трябва да започнете да се включвате. Четвърти. Няма. Има слаб. Така, пети също. Пети кой? Защо не сте свободни? Сега не ви ли стана интересно? На момента. Постепенно ето, сега би имате още един цикл. Поне ако сте слушали, аз съм писал предишни години за слушане, тия дето обичат да слушат, така не чист той човек. Вие обичате ли да слушате? Значи другия, така, шести, значи шести, който има над 10 точки му пише 6, седми, 2, 4, 6, 7, значи 5. Така. 9, 8. 8 има 6 тук. 6. Има от 4 до 6 е 4. Така. 9 има 5. Значи 4. 10 има кой? 9. Има 2 само, не му стигат. 12. 11. 11, 2, 4, 6, 7, значи 5. Така, 12 има 3 точки. 3 точки, 3 само. Така, да не съм изпуснал някога да сте говорили да съм сбъркал на друг клас. Той се занимава само като в част на този. Да, така, 14. 13 има 13, 4 точки, 4. Така, 15 също 4. 16 има 2, 4, 6. Аз съм 16. 14. Аз съм преди малко ви намесох на точки. 4 точки има. 14 ли? 2, 4, 6, 7. Значи тук обърках. Няма нищо в това. С 14 съм писал 4, ама ще бъде 5. Защото има над 6 точки. 15 има 4 точки, значи 4. Така, 16, 2, 4, 6. Вижте, сега може на отделни хора, като е на границата, защото 7 вече е 5, не? Може да пише по-високото, все едно 4,5 има, става 5. Така, 17 има 2, 18 има 3, 19 няма никаква точка, 20 кое? Няма. 2 точки не му стига. Ако се беше заинтересувал, 21. Няма. 2, 4, 3, 6. 22, 2, 4, 6, 7, значи 5. Така. 23, 3. 24, 2, 4, 6. Как като на вас ще му пиша? 25. Няма. 25, 2. 26 никаква точка няма. Няма и да има. Това е. Втория цикъл може да има.